Идваш точно на време. Аз идвам за парк. Калве, калве. А какво има? Здравейте. Ех, тук долу един психично болен се мъчи да пара и в канал. Чао, хубав ден. Мерси, мерси, мерси. Кой каже да го връщаме магазина? Тук си беше по-добре. По-добре беше. Това е много голям бъл. Връщайте, момчета. Лайфхак. За всички майсторета. Специален поздрав. Не, ти 8 часа е. Да, много се извиняваме. Не, не, направо горе спомнят направо. Да, да, много, много се извинявам. Да, да, разбира. Не ли приключват вече? Приключваме, имаме само една дупка там и там имаме 4 дупки. Е, 8 часа е, приятел. Добре, много се извинявам. Проблем ли ще е за 15 минути? Ще гледаме сме максимално бързи. Е, 8 часа едва ли да се добре, окей, окей, okay, спираме тогава. Дай, Марто, да видим какво сме направили. Пускай. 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 Мощно. Здравейте, твичери! Това са късметите. Сега ще ги сложа в аквариума. Муркам се! Водата е ледена. Ей, я гле, смира, снимай ги. Бобка минус 50% на сметката, от която са си взели до момента. Тук е подрак. А, не. Това е втор. Обърни се, обърни се. Гледайте се хората, гледайте. Да сложихме късметчетата в аквариума. Това е Тайли 10.00 се отваря Twitch Fishing Shop. Почваме, пичове. Айде, първите трима да влизат. Трима сам. Трима. Ти е двете ли? Браво, какво си изтегли? Бърица! Изтегли бърица! Първата бърица! Браво! Първата бърица! Браво! Първият късмет бърица! Първият късмет бърица! Емалът! Къв инвикти изкуп! Браво! Най-яфия късмет си, да. С късмет просто. С късмет си е, да. Е, ти имаш и Twitch Fishing Shop. Ево. Ари да следи да какво си изтече. Ти имам пътеж два. Пред броя, браво. Избирай си пет броя, брат. Вземи си кажеш 4. Ево, браво си. Айде, засичай. Е, база тръгна, ти кълове. Чорап и Twitch Fishing. Е, ще ти тичат на шапка. Още магазини е все по-голем. Ние ще ги изкупуваме. Ние ще ги изкупуваме. Ето ти една кошница. Кошница и си. Сега правим сетчето за 200 кинта. Приманки, влакна, карабинки, всичко. Благодаря си и по-големи. Чао! Чао! Е, супер! Тази малка са постъплетка. Това от дърво ли си го направим? Да, и другото е... Они чекте, падна едно нещо. 3 часа дрог. Супер! Сповядайте, ето това е. Благодаря, ела, аз се снимаме с този подарък. Това е уникално. Статуетката на Оме Кеф, тя си е скулптура. Да, това е това е уникално. В другия магазин ще си ги накача всичките тия дървени работи. И близи късмет първо. Пащаш ти една бърица, засичаш яко. Ей, ти бедно засечи. 10% отстъпка, тате. Ама вече? Вече отстъпка? Вече отстъпка? Тате имало 10% вече отстъпка от ушлишното. Ти си късмет, че ти си късметлията, тук е твой ред. И си, да, изтегли си. Ей! Видя ли каквото се падна? Изтегли, изтегли. Каквото се падна? Бъдица, морство. Браво! Спечели си въдица тук, що? Най-големия късмет изтегли, тегли, браво! Браво! Браво и ти! Каква въдица искаш, за штука или за лайт риб? За штук! Бог каза, штука е един риб. Друг воблер на Savage Gear. Да. Браво, е тук. За късмет ще ли искаш да теглиш? Самовара е прасен отвън към мота долеете. И 5 лева, това го снимай, го снимай. А не 10
Требич там беше, фрашил там направо на пак. Е, ала, хареса ли? Царева, да. Е, водница е. Водница е, няма. Водница е, човек. Я гледай, малко е юнак. Здрасти, здрасти. Като татко си. Добре, трябва да ходя да взимам нещо да пируваме. Къде си Сейн Уилямс? Кажи първата голяма риба, която хвана, коя беше. Господин Твичер, да ти кажа как е хвана. Как? Разкажи. И викам, ето ти вади. И той обаче на пъла на тега 10 минути, 15 минути, туф и му сказава, викам, ей! Това с казана, тази за какво. Обаче, брато, с неговата взема, взима неговата вади, защото видях плета някъде върви. И глупа къде е, фърлих няколко пъти, оплетаха се двете петмата, плета някъде един в друг. И с неговата вадица извадихме първата линия и тулупа. Диво, здраво, много успех и пожелава. А, викаш, турбичките никога да не стигат. Да, точно така. Не, остави, остави, остави. Гледай, той баса ще тръгне. Гледай баса как тръгва, че. Ей, точно на тебе ли трябваше да се падне? Бобка, минус 15% вече на отстъпка. Здрасти. Здравей, магазин. Живи и здрави. Бобка. Здрасти. И маслука. Фалирахме, Боби! От 80 лева падна на 40. За мама едно. Айде, тате, подари му това. Се повядай, чичо Мишо. Това. Се повядай, чичо Мишо. Е, мерси. Айде, успех да стане човек от теб. Аз викам, тъкмо ще я кажа, въдици не правим, това е тая 4-делна въдица. 4-делна, да станеш човек, да стане му хар, да стане стирен. Първи до 10-ти с люската, докато не набуда всичко не си тръгва. До 10-ти? Ще живея там. Значи на първи ще се видим. Чакай, ето ти бомбонки, искаш ли? Не бе, не му дай бомбони. Дай му, айде. Ай, честито. А, мерси. Да се разрастват още повече. Няма. Коста, Мария. Коста, как си, бе? Не съм съвянал, както ще те как? Да си го сложите, се боткате. Стара джунго. Чорапци ли е? Ети! Човеко ти е са брутални. Брутални са, като ги сложих и такъв бях вата парник. Коста! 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 Беш готово, бе! Растата без растала! Абе! Абе, какво се правиш, бе? Ето, сгоди! Здравей! Здравей! Коста, благодаря, какво е това? Дзен, вулканичен камък. Къде идвате? От Севлиево. Пак си я пробучиш. Браво! Минус 30% Бог. Здрасти! А, радвам се да се запозна. И аз, ето го лагер, вече не е лева. Мерси, колко ти дължа? Нищо ми дължиш. Подарък за новия магазин. Е, как се казва сайта? Телевизионен-сервис.com. Телевизионен-сервис.com. Вече имаме два телевизора. Един за другия магазин. Е, благодаря ти много, чух. Чао, чао. И аз съм от първите. Да, и беше им от първите сича. Айде, да, качи си тръжен ден на папери. Върни утрата, върни утрата. Чакай, продавай. Върни ми потушите. Е, супер, супер. Бомбонки. Има бомбонки много. Я да видим какво. Шапка Twitch Fishing по избор. Е, тук има и зимна, там има и такива летни. Избира си една шапка на Twitch Fishing. Малкият юнак носи една рибка. Е, тук принципно има скар. Вижте, некои избава да бракониерстват. Я? Ехе, браво, бе. Малко по малко и ще се освести. Абе, гледам костура, почина да плува като оклей отгоре и викам, има някакъв проблем тука. И загледах и другия бас и това в една същата болест. Викаш, взимам FMC. Дигам я, взел съм нагревател, сега ще взема още един. 30 градуса, добре, ще ги изпържа направо. Баса ще издържи на 30, бе, що? Е, костура, не знам, костура е под въпрос. Да, колко литра е кварма? 360, брат. И една шепа слагай спокойно. Добре, морска сол. Температурата и FMC-то и това е. И аерация да има яко, за да мога да не измърт. И после ще сменяш вече вода. Добре, окей. Е, сега ще пратя едно момче да вземе веднага. Заразиха се и другите риби.
точно на откриването с рибешкия омикрон. Ителя на рибите, това ли е нагревата? Какво каза жената? Той някакъв склад имаше, аз се загубих, не мога да открия. И си влезнал през склада ли? Да. Чули го шоу? Даже не знам къде е склада. Брат, излязох през склада. Я кажи къде има склада. Това е отзад. То отзад на блока, бе, явно. Нека в склада, а те пускам по тази ротация. Чува се, от тук ли зализа, брат, ама не знам къде друга, да в кого бати, като е малко по-силно се спори. Това разкрил магазина. И в нас склада. Спаси рибите, вика разби. Разбих, защото изтосих рибите. Голем си, Шонка. Представи си, да вътре той влиза от към склада. Да, все едно някой да излезе от там. Еми, една шепа сол казаха, но... Сол, малко сол, да бих дал карбонат. Сол на вкус. И съм увеличил два нагревата, но съм съжален. Еко до утре се живи рибите, аз ще оцелят въпроса. Продължаваме с лечението на рибите. Рибите се чувстват повече от перфектно и няма нищо. Биваме им втора бустерна доза лекарство. Важното е, че рибите се излекуваха благодарение на Шонката, който разби аквариум БГ и влезна отзад през склад. Благодарение на него рибите оцеляха и ги видяхме точно на време, че се разболели. За един ден се излекуваха. Радвам се, че магазина ви хареса. Това е всичко от нас. Натиснете камбанката и се абонирайте. Ай!